искала да дам думата на професор Гергелчев, който днес уважи нашия митинг, са за няколко минути да каже по какъв жесток начин се експлоатират нашите природни ресурси и как България се ограбва следствие на така наречената демокрация, която ние наричаме колониален капитализъм в последните 26 години. Искам да кажа, че България е една от най-богатите. България е една от най-богатите страни в Европа на злато. Ние го доказахме в комитета по геология, който Иван Костов разтури. След това искам също да кажа, че е благодарение на това, че България е най-богата страна, в момента българите живеят най-бедно. Защото беше разрушена българската държава до основи. И всеки нов министър-председател трябва да възстанови България. Освен това, България е една от най-богатите страни на минерални води. Тоест, ние можем да развиваме туризъм плюс злато-сребродобив и да бъдем на нивото на Германия. Така може да се стане. А не хората да умират от глад в Западния Балкан, да нямат пари да се купят лекарства и други работи. Освен това, че обеч се правят много и такива неща. Просто те вземат и само най-богатата рода от Челопеч, която е, беше 1 милиард и 100 милиона това беше родата, а те я направиха на 51 милиона и взимат само най-богатата рода, която е свързана с медта. Освен това изнасят без никакво разрешение. Това злато сребро са български. Всяка фирма на Запад, която проучва, ресурсите са на фирмата. Затова те трябва да върнат златото, среброто и медта и 39 компонента, които са ограбили от България. Това е чисто ограбване. Все едно, че ние сме действително колония. България има и още много ресурси. Има и за нашите бъдещи поколения, нека да бъдат спокойни. Но само България трябва да се управлява от знаещи хора, от можещи и от хора, обичащи България. А в момента това не е така. В момента Народното събрание всеки гледа да запълни джоба си и нищо не гледа да стане добре на хората. Аз не съм го избирал никой от тези, които са сега в Народното събрание. За ваше сведение. А искам да кажа също, че много поздравявам всички, които са дошли на този митинг. Това са най-големите патриоти на България и едновременно те са смели хора. И са дошли на митинг против колониалния грабител Съединените американски щати. Американците направиха 100 агресии. Защо? За да разрушат националната сигурност на такива страни богати, като, Ирак, Иран. От Иран бяха изгонени и веднага те свалиха министър-председателя. В Венецуела бяха изгонени, убиха президента. Също така те не плащат нищо, даже и данъци върху това, което вземат. Разбирате ли? Нямат пари. Те са пълни с пари и гледат само да ни грабят, а българите мълчат. Даже един канадски бизнесмен ни казва, аз се чудя, че в България може да има учени. В България има много учени, но те не ги проявяват на всяка крачка, и Углов, и много други. Защото България е страна, където има голяма геотермална енергия, това искам да кажа. Тая геотермална енергия дава голямо наследство на децата. Това е точно така. И затова имаме толкова богати математици и други, и много-много други учени, които трябва правилно да се използват. А те не се използват. Например, господин от първото правителство на Иван Костов ги нарича синодални старци. Без наука няма живот напред. Това значи връщане към пещерите. А този човек сега напусна България, министъра на външните работи. Освен това, той даваше пари наляво и надясно. Например, даваше пари на Крумовградското находище да направят нов път по Момчилград, да го изнасят на Намибия. Освен това, Съединените американски щати изнасят заедно с Канада, изнасят злато от България без никаква проверка. Няма митници, няма нищо. Те изнасят, освен трите компонента злато, мед и сребро, още 39. Разбирате, т.е. това са милиарди долари. И за 10 години, къде те експлоатират Челопеч, това е 11-та, 14-та, за 10 години те са получили над 25 милиарда печалба. Представете ли си? Затова ни беше нужно да вземем заеми и сега пак нов заем и така нататък.
т.е. всичко може. Освен това, ние, никоя страна в света не дава големите си находища. Моля за тишина. Не дава големите си находища. Те в нас са следните. Това е Челопеч, това е Кремиковци с злато, също Кремиковци има 48 тона злато и обротище. А ние сме ги дали на чужди фирми да ги грабят. Разбирате ли? Значи само с тези три находища може да се дигне нивото, жизненото ниво на България. И никоя страна в света не дава. Да. И искам да го да кажа, че те плащат данъци. В Щатите всяка фирма такава плаща 30% данък. В Германия също и на други места. А тук колко плащат? Едно 44. И също така не дават никакви пари за други. Те има голяма корупция. Даже са толкова нагри, че миналата фирма, ирландската, беше накарала българите да плащат, че и в продата има арсен. А да кажа само две думи за замърсяването и за болните лица в Златица. Защото концентрата се изнасяше в Златица. В Златица концентрата за 10 години има 52 000 тона арсен. Вие представлявате ли се? Има дело заведено срещу тази фирма. Обаче това не се разглежда. Разглеждат се главни клубовски от главния прокурор. Кой го бил, Господи, не знам какво направя. Не разглеждат нещата. Аз много съжалявам, че той ако ме чуеше, направо ще ме побърка от тези въпроси. Тоест искам да кажа, има геноцид. Има геноцид с циянирането. Как може да се циянират и да умират деца? 26 деца има в колички, болни от левкемия в Пластица. Как може да се търпи такова нещо? Има дело заведено, аз съм дал там средства, показания и то се стои в Софийския съд, а се занимава главния прокурор за глупости. Ами нека да бъде сменен, който не си върши работа да бъде сменен. Това е. Аз искам да кажа, че България, ако се управлява от свестни ръководители, ще бъде земен рай. Това са го казали в 1860-та две английски туристи. Това е. Благодаря за внимание.